При мен в студиото е архитект Виолета Комитова, кандидат за кмет на София от Български възход. По-късно тук ще бъде вторият в листата на ГЕРБ СДС за столицата, Георги Георгиев. Сега казвам здравейте и добре дошли, архитект Комитова. Здравейте, добре заварили. Архитект Комитова, да започнем с това каква е визията на Български възход за развитието на София. И предлагам първата тема да бъде градоустройството, вашата тема, градоустройство и архитектура. Да, благодаря ви за тази тема. Но първо да кажа за визията на Български възход. Тя смятам, че ще бъде споделена от много граждани. Накратко казано, моята визия и визията на партията, която ми е издигнала за кмет, е в едно изречение. Град чист, град зелен, град красив, удобен за живеене и за работа. За мен градът не се състои от сгради и от пътища. Градът е функция. Функции, обитаване, работа, транспорт, социални функции, обществени и така нататък. Да видим сега затова, как ще постигнете всичко това. Когато се нарушат тези, когато не мислим за града като функции, ние стигаме, например, до проблема с презастрояването в южните квартали. Давам пример. Много жилищни сгради с много апартаменти. Квартала е за обитаване, не е за работа, не е за индустрия. Но, понеже не са създадени условия да функционира като такъв, няма улица, няма канал, няма детска градина, няма здравна инфраструктура, функцията обитаване в южните квартали е тежко нарушена. Затова трябва да мислим за града като функции. Обитаване, труд, здравеопазване, социални функции, отдих, спорт и така нататък. Добре, обаче конкретно започнахте за южните квартали. Няма канализация, няма пътища, няма детски градини, няма училища. Как ще ги направите? Лесно да се каже, но какви са проблемите? Знаете ли как да ги направите? Да, разбира се, че знам как да ги направя. Аз имам няколко решения, които са краткосрочни, няколко са дългосрочни, но да започнем, вие казахте, с градоустройството. Градоустройството, което се случваше през последните години, в София допусна много видими грешки, тъй като управлението на града включва и управление на територия. Аз ще спомена само няколко от тях. Едната грешка е поставяне на моловете в широкия център на града. Мога да обясня защо. Да, защо? Давайте, да се мотивираме. Да, моловете са възникнали исторически като крайградски търговски центрове, които трябва да съчетаят търговия с отдих, с развлечения, с почивка и спорт. И понеже тези много функции са изисквали много земя, много големи парцели, те са възникнали в периферните зони на града, поради което гражданите в развитите държави събота и неделя отиват в този мол, паркират спокойно и се забавляват, спортуват, пазаруват, отиват на ресторант, на кино, на парзалка, на кой каквото има. По този начин градският център се освобождава от функциите от натоварване от тези функции. При нас моловете възникнаха в идеалния център. Поставянето на моловете в идеалния център, в широкия център, не в идеалния център, натовари градската територия с паркиране, с транспортен трафик, който докарва стоките, изнася бакуците и хиляди други дейности. И в крайна сметка това градоустройствено решение не помага нито на моловете, нито на града. Така че това е една градоустройствена грешка, която допуснахме през изминалите години. Другата градоустройствена грешка – презастрояването, което много партии, много граждани се оплакват от презастрояването, особено в южните квартали. То е заложено в общия устройствен план на София, приет през 2009 година, с закон към него – закон за устройство на Столична община. Тези показатели на презастрояване са направени и узаконени през 2009 година. Как точно е заложено, обяснете? Заложено е с всяка част от градската територия. Има устройство, ние ги наричаме устройствени показатели, плътност на застрояване, коефициент на интензивност, степен на обзеленяване. Когато в една територия се заложи високоетажно строителство с голям коефициент на интензивност, ние натоварваме територията с много разгъната застроена площ. Когато произведем много разгъната застроена площ, след нея идват хората или работните места и почват проблемите с улицата, с канала, с паркирането, с здравното заведение, с детската градина, училището и така нататък.
Затова казвам, че градът не е само сгради, градът е функция. Функция труд имаме, имаме функция обитаване, имаме функция спорт, отдих и така нататък. И ние трябва да мислим за тези функции комплексно. Казахте три грешки. Маловете, презастрояването, коя е третата? Третата грешка е рязкото намаляване на зелените площи в София. През годините, в които всички ние се борихме за демократично развитие на града, отваряме една скоба. Историята на града е история на демокрацията. В града всички ние сме се събрали доброволно да живеем и да работим. Затова тук демократичните ценности трябва много силно да си изповядват. Но ние станахме свидетели. Само още нещо. Но от всички пространства на града, най-демократичната част са площадите и зелените площи, парковете и градините на града, в които всеки от нас може да отиде свободно, да си почине, да се разходи или нещо друго да прави, да се види с приятели. И псевдодемократите, които ни управляваха, посегнаха на парковете и на градините на София. Наричам ги псевдодемократи, защото на парковете никой, а който е демократ, не бива да посяга. Защото и в Лондон има Хайд парк, има много инвеститори, но никой не си помисля да строи в Хайд парк. Така че ние днес имаме намаляване на зелените площи и по изследване на които имаме в, като по теоретични източници, аз разбира се не съм го мерила това, преди години сме имали по 25 квадратни метра зеленина на жител на София, днес имаме по 18 квадратни метра. И за съжаление този процес не спира. На големите паркове не може да се посегне много, защото са заложени в общия устройствен план, по-трудно някой ще може да строи в тях, но зеленината се намалява чрез застрояване в междукварталните пространства. Добре, три основни грешки посочихте. И сега зрителите, които ни гледат, си казват, а дали госта в студиото има решение на тези проблеми? Да, разбира се. Това са грешки от последните 30 години. Да, точно така. И те са се случили пред нас. И ние всички ги виждаме. А общия устройствен план е закон. Може общия ли да се промени какво план да се направи? Е прият през 2009 година, казах ви, има и закон за устройство на Столична община. Това е текстовата част към общия устройствен план. Той трябва да се актуализира през няколко години. От тогава до сега не са правени актуализации. Затова развитието на градската територия може да бъде до някъде овладяно, ако направим промяна на общия устройствен план. Не казвам да почнем от нулата. Промяна на проблемните места в град София. Там, където проблемите са видени, защото не във всички зони на София има презастрояване. Не навсякъде има проблем с канализацията или с детските градини. Навсякъде проблемите са различни. Имате ли идея как да намерите пари, за да направите улиците, канализацията? Разбира се, че трябва да се отделят пари от столичния бюджет. Всяка година трябва да се планират приоритетно най-важните нужди на районите, защото имаме големи разлики между кварталите на София. Един квартал се нуждае от канализация, а другия има остра нужда от детска градина, а третия се бори с престъпността. Така че аз считам, че тъй като парите в бюджета никога не стигат да решим всичките нужди, всеки районен кмет, чрез така наречената електронна демокрация, би трябвало да определи един приоритет за неговия район, за който да претендира към бюджета на Столична община да се включи в програмата за следващата година. По този начин, хем ще питаме повече гражданите, кой е най-важният въпрос за тях, хем ще можем да планираме разходите в бюджета на Столична община, специално свързани с инфраструктура, строителство и прочее. Понеже се тук използвам повода да ви попитам, колко сигурни са сградите в София, не дай Боже, ако има земетресение там, не трябва ли да се работи много от Столична община по различни норми, в зависимост от разломите? Много хора ми задават този въпрос, особено с земетресенията в съседни нас държави. Искам да ви кажа, че изискванията за осигуряване на сградите на сеизмични въздействия се увеличават всяка изминалата година. Към днешна дата ние преподаваме това нещо в нашия университет. Те се уразмеряват по едни еврокодове, мисля, че беше еврокод номер 8, и издържат на земетръс до 9 степен. Сега, старите сгради на София са правени по други норми. Но искам да успокоя всички наши граждани, че те са издържали много земетресения и може би ще издържат и още. Така че
Осигуряването на земетръс на всяка сграда, която е санираме или правим някаква реконструкция, е задължително, в която правим някаква интервенция. Но просто така да почнем да къртим всички сгради, да им влагаме нови колони, шайби. Не, аз говоря за норми, въвеждане на норми при строителството. Нормите отдавна са въведени, те се наричат еврокодове. Нашите строителни инженери, с които работим, изчисляват конструкцията на сградата на земетръс и това се прилага в строителството. То, така че не се безпокойте. Добре, да. Панелните квартали, какво е бъдещето им? Панелните квартали са бъдещето на София. Те ще бъдат най-хубавите квартали един ден, защото ги сравнявам с презастроените, прескъпи южни квартали. Защо са хубави панелните квартали на София? Защото самите сгради са с хубава планова схема, с удобни жилища. Защото между сградите има много въздух и зеленина. Защото самите панелни комплекси нямат проблеми с канализацията, с детските градини, с паркирането и така нататък. На тях им трябва само една постоянна програма за саниране, да обновим тези сгради, да намалим техните енергийни разходи, да поддържаме пространството между тях. И аз ви гарантирам, че след години панелните комплекси ще бъдат по-скъпи от новите квартали, които се градихме в София. Сега времето лети, но все пак да поговорим за детските градини и училищата. 12778 деца са се родили миналата година, погледнах в статистиката. Ще има ли за тях детски градини и училища, когато пораснат? Този проблем е много тежък в столичния град. Аз съм чула от медиите, че 10 000 деца са извън детските заведения. Той не може да се реши нито бързо, нито лесно, нито евтино. Затова смятам, че трябва да се работи в 5 направления. Първите две направления – да се продължи строителството на започнатите детски градини от госпожа Фандъкова, от предходното ръководство, и всеки следващ кмет да надгражда в тази посока до тяхното окончателно завършване. Второто направление – там, където имаме съществуващи детски градини с по-големи дворове, защото нормата е, един двор трябва да осигури 30 квадратни метра на дете. Когато парцела на детската градина позволява, да предприемем мерки по разширяване на тези детски градини с една група. Да се дострои. Да се дострои. Това е също сериозна посока, в която можем да си помогнем. Това са дългосрочни цели. Краткосрочните мерки, които можем да прилагаме до ликвидирането на проблема с новото строителство, за мен са да стимулираме родителските кооперативи в София. Има много майки, които сами си гледат децата на принципа на кооперативите и детските центрове. Ако е възможно да разгърнем програма Баба и внучи, има много баби, които биха могли да помогнат. Това са краткосрочни мерки, пак казвам, докато ликвидираме проблема. И третата мярка за по-големите деца да интегрираме читалищната инфраструктура за 4-часови занимания с по-големи деца, с културни и други дейности. Това пак ще помогне на много майки, на 4 часа или татковци, да бъдат в реалната икономика. Защото частната детска градина днес струва вече 1200 лева. Твърде скъпо удоволствие за 2 и за 3 деца. Добре, имам една минута финално. Само имаше идея да се изграждат подземни паркинги под училище, детски градини, като специалист само, ако може много кратко да ми кажете. Тази идея беше отхвърлена по някакъв начин от обществото, но аз лично имам идея да разгърнем тази идея в други пространства, и то без финансиране от общината, с усилията на гражданите. Какви има други такава пространства? Възможности. Между блокови пространства, в зони, в които са кални точки и така нататък. Разбира. Можем да работим по такава програма без финансиране от общината. Ние от нашата партия имаме няколко пилотни проекта в тази посока за Красно село и за хиподрома. Интересен разговор. Благодаря ви много. Желая ви успех. Ако искате, може да кажете номера на бюлетината. И аз ви благодаря. Гласувайте за Виолета Комитова с номер 20 за кмет на София. Благодаря ви. Успех.